Добро утро, Бургас, на 30 септември. Отива си този месец и все повече приближава истинската есен и зимата. И все повече приближаваме към края и на тази година, 2019. Все още ни предстоят обаче много хубави и слънчеви дни с високи температури. Днес, например, се очаква 30 градуса да достигне максималната температура в много райони от страната. Включително в Бургас ще бъде много топло, така че ако сте извадили топлите якета, днес няма да ви бъдат необходими, нито пък чадърите. Това е добрата новина. Когато изпращаме лятото, очакваме още и още малко хубави топли дни, които есента да ни подари. Тая сутрин на студиото ще ви поканим при петлите. Всички, които искат да се присъединят към танцовата трупа, към отбора на петлетата, очакват ги да се запишат и да кандидатстват там. А какви са предимствата, ако се запишете в петлите? Какво ви очаква? Какви задачи ще ви поставят и какви възможности ще се разкрият пред вас? Ще разкрие Георги Димитров, създателя и художествен ръководител на танцова формация Петлите, която вече е толкова популярна не само в Бургас, а и в цялата страна, тъй вече и по света. Разбира се, предстои ни прегледа на печата. Сега започвам с новините тази сутрин. Арестуваха бащата на младежа, причини от тежката катастрофа в Пловдив с две жертви. Арестуване бащата на 19-годишен младеж, който причини много тежка катастрофа. При пътния инцидент загинаха на място двама младежи на 16 и на 19 години. Зад волана бил техен 19-годишен приятел без шофьорска книжка. Движил се с много висока скорост и катастрофирал сред самия град на кръстовището на булевард Марица и източен, където автомобил се ударил в уличен стълб. Първоначално бе съобщено за една жертва, но след това в коритото на реката е било намерено тялото и на другия младеж, загинал при катастрофата. Инцидентът е станал посред нощ, когато лекият автомобил се врязал с голяма скорост, без никакъв спирачен път в уличния стълб. Младежът загива на място, други двама, които са се возили в колата, са откарани в болница, в тежко състояние, както вече казах, още един е намерен и в реката, вероятно излетял по време на тежкия сблъсък. Сега към Бургас и мерките за ограничаване употребата на пластмаса. Община Бургас продължава с още по-категорични мерки в тази посока. След въвеждане на вафлените чашки за кафе и подмяната на сламките и бъркалките с подходящи алтернативни, на дневен ред в общината е преминаването от пластмасови към стъклени бутилки за вода. Новите мерки ще обхващат както служителите на администрацията с ограничаване употребата на пластмасови изделия на работното им място, така и по отношение на събитията, които община Бургас организира, заяви заместник кметът по европолитик и околна среда Руска Бояджиева. Това е една много сложна тема, защото до голяма степен касае пазара и производството на тези пластмасови продукции. Ние всички сме наясно, че ограничаването на пластмасовите изделия не е така еднократен акт и няма да се случи в краткосрочен план, но при всички случаи си даваме сметка, че местната власт най-малко трябва да действа като добър пример за това как с един ежедневен модел на поведение можем да ограничим тази употреба. Едни от продуктите, които най-много употребяваме и на които сравнително лесно може да се намери алтернатива, са пластмасовите бъркалки, сламки и чаши. Това, което е в особено огромни количества, са пластмасовите бутилки за минерална вода и безалкохолно, които са също не винаги абсолютно необходими както на работното ни място, така и въобще в ежедневието ни. Това са едни от най-лесно заменимите продукти с такива за многократна употреба, които, така да се каже, от понеделник, както обичаме да казваме, или от нова година можем да стартираме по друг начин като отношение. Това касае както и общинските предприятия, така и на ниво човек, индивидуално поведение, така индивидуална грижа към начина, по който живеем и употребяваме ресурсите около себе си.
Следваща стъпка е замяната на еднократните опаковки с биоразградими или с такива за многократна употреба, когато е възможно. Една от мерките за тяхното ограничаване е още при сключването на договори за нуждите на общината да се изисква от фирмите употребата именно на такива биоопаковки. Казуса с убиеца на българско момче Джок Пол Фриман в момента се заплита. Общежитието за нелегални мигранти в Бусманци е настанен Джок Пол Фриман, след като беше освободен от затвора. Бурни обществени реакции предизвика решението на апелативния съд да го пусне на свобода. В търсене на справедливостта се намеси и главния прокурор, поиска преразглеждане на делото, а хората излязоха пред институциите в подкрепа на близките и в търсене на справедливост. На 28 декември 2007 година австралиецът Джок Пол Фриман уби студента по право Андрей Монов с нож. Описано е, разбира се, с подробности престъплението. Пол Фриман бе осъден на 20 години лишаване от свобода и оказа се, както често се случва, намериха причини в затвора и в съдебните институции да го освободят. В момента е настанен в общежитие за нелегални мигранти. Напредва реализацията на проекта за круизна линия между Бургас и Истанбул. Разговорите между български и турски екип са почти ежедневни, като всички задачи се обсъждат и решават съвместно. Това заяви изпълнителният директор на пристанище Бургас Диан Димов. Доскоро вървяха преговори с турската страна за преференциални цени на Истанбулско пристанище, което да е с подходяща локация за круизната линия. Към настоящия момент този въпрос е решен, а на дневен ред е задачата да се закупи подходящ за условията на Черно море катамаран. Корабът трябва да е Black Sea Type, черноморски тип, подрулващи устройства, устройства за балансиране на вълновата характеристика на Черно море и в тази насока така доста работим с екипа, който сме събрали и скоро се надявам да имаме до края на октомври, трябва да имаме конкретен резултат. Както ние, така и турските ни колеги сме амбицирани да доведем нещата до край и следващото лято да стартираме услугата, заяви директорът на Бургаското пристанище. Кореспонденцията е почти ежедневна между оператора, най-големия турски оператор на този тип кораби и колегите, които са в екипа на пристанище Бургас, морска администрация, които са спедиторските, агентийските компании и туроператорите. И сега в кризата с туроператорите, въздушните, така една новата алтернатива, една наистина работеща алтернатива. Ще вложим всички усилия да я реализираме до край. Очаква се курсовете по море между Бургас и Истанбул с междинна спирка Финеада да стартират през юни 2020. Прогнозната цена на двупосочен билет е 70 евро на човек. Днес изтича срока за подаване на коригиращи данъчни декларации от физическите и юридическите лица. Гражданите и фирмите имат възможност еднократно да коригират данните, посочени в годишната декларация за облагане на доходите на физическите лица и формуляра за облагане с корпоративни данъци на юридическите лица. Това става с подаването на еднократна коригираща декларация. След изтичане на срока за подаване на годишната данъчна декларация, но преди 30 септември на текущата година за промени, свързани с декларираните данъци от предходната година. Близо 64,5 милиона лева без ДДС. Толкова ще струват новите 56 електрически автобуси на Бургас. Това стана ясно от обществената поръчка на общинския превозвач Бургасбус. Крайният срок за подаване на офертите от заинтересованите доставчици е 31 октомври. Припомняме, че на сесията през юли с пълно мнозинство Общинския съвет одобри Община Бургас да кандидатства по проект за подобряване качеството на атмосферния въздух в града чрез модернизация на обществения транспорт по оперативна програма «Околна среда 2014-2020». Прогнозният бюджет по нея е 68 милиона и 850 хиляди лева, с които ще се закупят 56 нови електрически превозни средства за нуждите на обществения транспорт.
към автобусите ще бъде изградена и необходимата инфраструктура за зареждане, доставка, монтаж и интеграция на оборудване за електронна билетна система, както и видеонаблюдение и автоматично позициониране и информация за пътниците в реално време. 65 милиона е безвъзмездната помощ по програмата, а средствата от община Бургас са 3 милиона лева. И една приятна новина, колкото и да не ви се вярва, Бургас се нареди в топ 10 на световните класации за приятно шофиране. Обикновено местните хора не могат да оценят предимствата на града си, но градовете са оценявани от 2600 пътешественици от целия свят, които са посетили града ни. А градът ни, част от тях, разбира се, градът ни и областта са посочени на 6-то място в десетката на най-предпочитаните от водачите региони за шофиране. Начело се нарежда Гранд Канария на Канарските острови. След нас се нареждат дестинации като Азорските острови, Йоханесбург в Южна Африка и столицата на Полша, Варшава. А при допитването анкетираните, освен организацията на движение по улиците, са оценявали най-вече красивите гледки по време на шофиране, както и достъпа до културно-исторически и природни забележителности, плажове и места за пазаруване. Няма вариант и никога не е било обсъждано първите 3 дни от болничните да се плащат от работниците. За това са категорични от КНСБ. За сега работодатели и синдикалисти обсъждат вариант първите 3 дни да се плащат от Националния осигурителен институт, както беше преди промяната през 2010 година. До 2010 година първият ден от болничния се плащаше от работодателя, а вторите два от НОИ. Тази практика обаче беше променена от финансовия министър по това време, Симеон Дянков, като кризисна мярка и до този момент първите 3 дни от болничните се заплащат от работодателите. Темата с изплащането на болничните се разгоря напоследък, след като от бизнеса възроптаха заради представянето на фалшиви бележки. Към момента парламентарната социална комисия излезе с решение режимът на изплащане на болничните да остане без промяна. Тоест, работодателите ще продължат да изплащат първите 3 дни от тях. Въпреки това, страстите не са утихнали и все още се чуват гласове за поемане на разходите от самите работници. Причина за това е липсата на методи за контрол на злоупотребите. От КНСБ обаче са категорични, че никой няма да позволи да се вземе от джоба на хората, докато са болни. Това няма как да стане, докато нас ни има, обещаха синдикалистите. Една неприятна новина по време на кестените в момента. Множество хора в морската градина в Бургас събират кестени. Те там са на привършване и почти не можеш да намериш кестен. Оказва се обаче, че кестените привършват и по целия свят. Дървета като кестените са изключително важни за живота на земята, почти колкото пчелите. Европейските дървета в цялото си разнообразие са източник на храна и място за живот на безброй видове животни, като птици и катерици, които ги използват и за храна, които също играят ключова роля за икономиката. Това са коментирали от звеното за червената книга. Извода от най-новото изследване за биоразнообразието в Европа е, че кестените изчезват. Организацията, която ръководи Червената книга от 1939 година, отбелязва, че 15% от тези видове са буквално на крачка от изчезване. От цялото разнообразие от дървета, ендемични за европейския континент, т.е. нерастящи на никое друго място, не се срещат кестените. 58% от видовете, точно тези видове дървета, не само кестени, са изложени вече на риск от изчезване. От дърветата, които растат в Европа, но не са ендемични за нея, 42% от видовете също са застрашени. Най-застрашени са кестените и около 200 вида кестенови дървета. Ако още искате да научите за науката, стартира изграждането на модерния детски научен център Планетум или Планетум в зоната за обществен достъп до пристанище Бургас. Центърът ще бъде разположен на първи и втори етаж в сградата на Морска гара.
Идеята на научния център е инженерните и природни науки да станат по-привлекателни и разбираеми за децата, за да може някой ден част от тях да се реализират в професии, свързани с тази област на знанието. Строителството на обекта се осъществява съвместно от Община Бургас, Пристанище Бургас, Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура и Министерствата на транспорта и енергетиката. Детският център няма да е само място за игри. В него по забавен начин и в експериментална среда деца и родители заедно ще откриват отговори на сложни въпроси и любопитни факти от областта на точните науки, технологиите, подводната археология и астрономията. Планетум ще предложи на своите посетители впечатляващи разходки по дъното на Черно море, където ще ги запознае със спецификата на флората и фауната на Бургаския регион. Научният център ще разполага с три зони – работилница и детски кът на първия етаж и изложбена зона на втория етаж, която ще предлага интересни факти от три основни области на познанието – откривателство, енергия и иновации. И, както вече казах, днес е последния ден на месец септември. Ще го изпратим обаче с много топло и приятно време и високи температури. Да видим още подробности от прогнозата слънчево и топло за края на септември над Черноморието. Умерен вятър от юг-югоизток, максимални температури до 30 градуса на места. Температурата на морската вода е 22-23 градуса. Вълнението на морето 1-2 бала. Във вторник и сряда също предимно слънчево и топло за периода. Ще духа слаб вятър, температурите обаче ще останат високи до 30-31 градуса, а преобладаващите минимални в двата дни, ето тук е вече есента, 11 до 15 градуса максимум минималните. И накрая да кажа честит имен ден на нашия най-добър тенисист Григор Димитров. Днес, 30 септември, отбелязваме Свети Григорий Просветител. И на този ден празнуват Григорий, Григор, Гришо, Григория, Григорина и Григорена, които пък не са толкова типични имена. Останете с нас, продължаваме с прегледа на печата. Продължаваме с прегледа на печата в понеделник, 30 септември, Черноморски фар с водещо заглавие от БМФ Порт Бургас, които отбелязаха 25 години от първия контейнерен терминал в Бургас. Много важна тема за икономиката на Бургас. За периода до 2018 година компанията е инвестирала близо 127 милиона евро в инфраструктура и съоръжения. Преди 25 години, за да бъдат посрещнати нарастващите изисквания на товародателите за по-ефективен и екологичен метод за транспортиране на стоки. В Бургаското пристанище е изграден контейнерен терминал. Годишнината от изграждането на съоръжението бе тържествено отбелязана от стопанина на терминала БМФ Порт Бургас. И тук са изброени, разбира се, всички, които са присъствали, официални и по-неофициални гости на празничната годишнина, на 25 годишнината. На втора страница се една изключително неприятна снимка и тема. Все повече пада възрастта при сърдечните заболявания. Имаше световен ден за борба с кардиозаболяванията. Все повече пада възрастта при сърдечните заболявания от сърце и мозък с инициатива във връзка със световния ден на сърцето. Това е Бургаската болница Сърце и мозък. Тя организира безплатната инициатива за бургазли и гостите на града. В шатъра, ситуирана до часовника, специалисти от болницата измерваха кръвното на желаещите, даваха съвети и консултации. Това съобщиха от болницата и казаха, че целта е да се направи една добра превенция, нещо, което в България почти липсва. Задържаха служител на Яра, поискал подкуп от браконьер. Една тема от петъчния ден. Окръжния съд Бургас наложи най-тежката мярка – задържане под стража на човека с инициали Янчо Г. Млад човек, доколкото го виждам. Той е задържан заради взет подкуп от браконьер. Случай от април,
когато служителят на агенцията поискал рушвет в размер на 450 лева, като замяна нямало да му наложи санкция и да му отнеме рибарските принадлежности заради извършените от него бракониерски действия. Това е от вътрешните страници. Още интересно, започна подмяната на кофите за отпадъци на трета страница. Защо пък ги подменят тези хубави кофи за отпадъци? Вероятно не тези, а ги подменят с тези. Наистина много модерни, европейски. В Меден рудник не знаеха за какъв вид буклук са новите кофи. Ми то си пише с такива подробности, като за хора с начално образование, но поне начално трябва да имаш, за да прочетеш, ето, смесени битови отпадъци. И има си отделно за пластмаса, за хартия. От общината взеха мерки и вече всички казани, казано по-бургаски, имат обозначение. И си пише с подробности, с картинки, как се отваря, как се затваря и какво да хвърляте вътре. Да видим вече какъв недостатък още може да им намерят хората. А през първите дни, докато разберат за новите контейнери, не бяха малко хората в Меден рудник, които просто си оставяха буклуците до самите контейнери, защото те много страшни. Нали? Да, но така или иначе, това е добра новина и за Меден рудник, и заобщо за Бургас, да се поставят такъв вид контейнери за отпадъци. Постепенно хората, разбира се, свикват с тях и започват да ги използват по предназначение. Връщам се отново на първа страница. Африканска чума, близо до Царево, дива свиня заради африканската чума, забраниха лова и в Царево на втора страница. Jet2 търси менеджери в региона на страница трета, ако разбирате от така менеджмент на летище и организация на летищното движение или от работата в една самолетна компания, убедете се там. Със сигурност заплащането е добро. Другите теми са под шапка местни избори 2019 година. Поглед към труд. Политически инженери се опитват да подменят играта. За какво става дума? Това е всъщност изявление на една кандидат-кметка, няма да уточнявам коя. Иначе за местния вот на 27 октомври проверяват през GSM-а за грешки в изборните секции. Инсталира се на телефона и спестява време. В секционните избирателни комисии ще вземат от 25 до 50 лева за нощното чакане с протоколите, знаете, за тези опашки мъчителни. А членовете на секционните избирателни комисии ще могат да проверяват през телефона си дали са попълнили правилно тези протоколи. Нови правила за камионите забраняват изпреварване 300 метра преди тол рамките на страница 3. Това във връзка с влизането на тол системата. 300 метра преди тол рамките, къде са хукнали да изпреварват, нали трябва да спрат да си плащат. Най-интересното в храма на Мелпомена тази есен на страница 15 може да откриете. Комедии откриват творческия сезон на театрите или на театъра общо казано и може да прочетете конкретни заглавия. Професор Михаил Константинов поканен от труд с един коментар на 10-11 страница. Партиите да не пращат в комисиите неподготвени кадри. Много важна препоръка. Питайте депутатите от всички цветове, защо още има фантоми в списъците. Оттам се образува една каша и въобще там в тези комисии никак не е лесно да се справят с проблемите, изникнали понякога в последния момент. Оказва се, че там за 50 лева много малко хора искат да отидат да висят цял ден, но иначе изискванията са високи към тях. Да са подготвени, да не пращали в комисиите неподготвени кадри. В който и да е бранш, където и да е подготвени кадри, уважаеми госпожи и господа, без пари не отиват.
и на избори също. Меридиан Мач, Берое пише история с 2-1 над ССК, обстрелват с камъни автобус на червените в Стара Загора. Криза, феновете на Ботев Пловдив атакуват треньор и шеф след 0-1. На върха Лудогорец чака Левски като лидер на 4-та и 5-та страница и признание към Кабаков, който ще свири на Реал на Бернабел. На страница 11-та прочетете още. Луис Би след скандал в Ферари и там скандали, не само в футбола. И зверско наказание грози Рамос на 16-та и 17-та страница. Това ще се случи в Испания. Това беше и от спорта и с това приключваме прегледа на печата в понеделник, 30 септември. Останете с нас в студиото. Гост ще бъде Георги Димитров от танцова формация Петлите. Там обявиха кастинг, прием, попълнение с нови петлета. Разберете какви са критериите, кого, как можете да се запишете и кого очакват там. Останете с нас. Добро утро, Бургас, понеделник, края на месец септември, са ни прекрасни температури и с надеждата лятото още малко да продължи. Продължава работата и проектите на танцова формация Петлите. Много години вече зад гърба си танцовата формация приема ново попълнение, тъй като идва си един момент, когато колкото и дълго да са танцували, а да са се развивали там, малките петлета, те порастват и си поемат по своя път. Така ли е? Питам Георги Димитров, създателя и художествен ръководител на танцова формация Петлите. Почти всяка година така изпращате по няколко петлета по пътя и ти така нещо започна да гледаш тъжно, като ти казвам. Добро всички зрители. Нормални процеси, естествени. Да, идва един момент, когато те си поемат по пътя. Ми тази година имаме пореден абитуриент, който е в университет. Честито. Да, и идва време, когато трябва да дадат нови попълнения. Тази година условието е да са по-малки. Защото когато са по-малки, работиш по-дълго с тях. Да. И смалихме границата, да, всъщност, от 5 годишни ги търсим. Браво. И малки бебенца ще дойдат в събота. А всъщност ти вече си работил с толкова малки дечица, но така по едно-две са идвали. Едно-две и те са... аз имам... Как да го обясня? Като дойдат малки деца и по друг начин работя с тях. По друг начин ги гледам. Не ги гледам като танцор, който трябва да е перфектен на сцената. Да. Това е много малко дете, трябва дълго време да работиш с него. Той е палав, примерно, заинтересова се не повече от 10 минути, на 15 минути трябва вече да почнеш да играеш с едно бебенци, което и това имаме. Това също имаме опит. Но ще гледам да са по-малки, за да може по-дълго време да са в групата. Голяма част от групата тази година се разделихме с част от хората. Дали защото трябва да уча в друг град, дали на мен нещо не ми е окей. Или на него не му е окей. Нещо, да, не сте се разбрали. Но колко, примерно, деца така поемат по своя път? Ми зависи, много зависи. Тъй като миналата година ние не правихме никакъв кастинг. И не търсихме никакви танцори. Да, нямаше попълнение. Да. По-предната година пускаме в нашите страници само плакати. И до там. В смисъл, нямаме толкова силна кампания, както сега имаме. Защото установих нещо друго. Когато правиш такива спектакли, каквито правим в момента ние, са нужни много деца. Да. Примерно, последния ни спектакъл го играха 15 човека. Да. Айде да, ви кажа, че ако го играя 40 човека на сцената този спектакъл, той ще изглежда по много по-грандиозен начин. Да. Защото ние финансираме страшно много... Масови и с много хора. Последния ни сега, предпоследния ни бяха 15 човека. Последния, който представях книгата си, бяха над 100 на сцената, нали, танцори, колеги и така. И се вижда каква е разликата, като го правиш за 15 човека и като го правиш за 100. Нали, ефекта от... върху публиката, реакциите. Всичко, на емоцията на децата също. Да. Аз ги виждах през цялото време как се вълнуваха. Притесняваха дали се справят, защото имаше такива, които не бяха толкова добри. Ние го виждаме това нещо, но пък не можем да го спрем.
Защото ако го спрем, той започва да създава проблеми, започва да се изказва мнения, които не са много приятни за нас. Както и имахме в последния... Такива конфликти. Такива, да. Децата са особено чувствителни. Другото нещо, което много, много е важно за мен е, децата са отговорни. Накрая, особено тази година, ние попаднахме на деца, които не бяха толкова, не бяха толкова отговорни. Не знам защо, Миме, наистина не знам защо, но в днешно време много деца не са отговорни. Поемаш ангажимент, но само го поемаш. Да стигнеш до края му, го няма. Или имахме случай за летния театър, представлението ни, момче, което изкара до края и три дена преди... Да, три дена преди представлението, ушихме костюми, всичко, обърна се и каза, на мен не ми се танцува и стръгна. И тогава какво правиш? Изплаши ли се той или просто така някакъв каприз? Точно каприз е. Оставете парите, оставете костюмите, че сме отделили време, че му са шити костюми, че сме обръщали внимание. Това, но не мога да разбера младото поколение, защо. И за мен това ще бъде един от най-важните неща. Едно от най-големите предизвикателства. Да. И когато, тъй като доста хора ме звънят, наистина доста хора ме звънят, в събота съм поканил всичките хора, които са ми звъняли и са писали в страница на петлите, и ще имаме такава като родителска среща с децата и родителите. И това ще бъде едно от много важните правила за група. Които ще поставиш като момента, първо условие. Да, в момента, който видя, че той не е окей, просто ще го изпратя аз да си ходи. Защото между 2 или 3 години аз му дадах много свобода. И на родителите, и на децата. Това беше огромна грешка за мене. Защото си мислих, че трябва да е по-леко, да не им се карам, да не съм лошия Георги, както преди години. Но ви разбрах, за пореден път се убеждавам, че ако не си лош, не точно лош, ами да отстояваш... Да отстояваш принципите си, да. Те ти се качат на главата. И се наложи това лято да се разделя с доста от тях. Защото не мога да си обясня как родител ще дойде и ми каже, ти защо не плати салата на детето ми. Салатата. В заведения. Имахме един ангажмент в София и след този ангажмент седнахме на едно известно заведение в София. И всеки си поръча каквото си иска, нали? Всеки си го плаща в крайна сметка. И той след това в Бургас се обърна и ми зададе въпрос, ти защо не плати салата на дъщеря ми? И аз останах малко в шок и установих, че мен ме ползват като банков кредитор. Не знам аз за какво ме ползват, но не ми е приятно. В смисъл, аз съм ръководител и съм човек, който да, помагам, когато мога, включвам се, съжалявам много хора, съпричастен съм към много каузи, опитвам се да помагам. Страшно много съм помагал на хора, които никой не знае и на някакви каузи също съм помагал, които няма нужда да ги обяснявам. Но не мога да си представя как някакво детенци, което е 5-ти клас, и родителът му ще има претенции да му плащам салата, без като те не са платили абсолютно нищо. Това е наглост от, тяхна страна. Не съм... Не поемаш такъв ангажимент, едва ли не, като водиш децата на участие. Не, аз поемам. Да. Но ако имаш отношение. Имала родители, които се обръщат и казват, Мижоро, нямаме възможност, така. Аз казвам, окей, поемам ги аз, нали? Нямам проблем. Да. Но трябва да имаш едно добро отношение. Няма значение дали на теб не ти харесват тези правила или защото трябва да си платиш хотела. И факта, че ние поемаме на децата всичко, а не поемаме на родителя, родителя скача, защо не му поемаме на него. Ами, ясно е, че като родител ти си го платиш. Аз му пожелах успех, му пожелах да влезе в група, която трябва да се плаща абсолютно всичко, нали? Защото при нас е абсолютно безплатно всичко. Да. Нищо не са си плащали до момента. Нещо ново тази година, което ще вкараме, всеки ще си плаща месечна такса. Пак ще кажа, разбрах и установих, че когато имаш ни принципи, имаш правила, които не от съжаление, а си строг към тези правила, ги спазваш, хората ти уважават. Той смяташ, че ако човек е инвестирал по някакъв начин, макар и не голяма сума в начинанието, което поема, той ще бъде по-отговорен. Което, между другото, така е правилна логика. Да, но има нещо друг. Има там друг кос. Когато си платиш месечната такса,
такъв родител като този родител, който имах, той започва още повече да изисква. Да. Но оставете изискването. Значи, по всички параграфи смятам аз, че се справям добре и смятам, че това, което съм обещал като задание да го свърша, го правя. Мен ме дразни друго. Мен ме дрази наглостта на родителя и прекаленото високомерие на децата с никвото покритие. Това ме убива и се чудя как в днешно време има как такива да се справиш. Хора. Да, в днешно ти време. Ти се равняваш, вероятно, наистина с предишни минали години. Не мога да говоря име въобще по никакъв начин за предните години. Значи предните години, в момента, който вляза залата, и те седяха и ме гледаха в очите. Първо. Второ, предните години му казвам, че костюмът ти трябва да изпънат на стола, нареден, готов. Няма сега, ама изчакай ме сега, защото в момента нали, трябва да вляза във Фейсбук или нещо друго да направя. Няма го това време. Безспорно. Това го знаем. Времето се мини, хората са различни, децата са в по-бърз ритъм на живота си. Това аз го знам. Въпросът е, че има едни елементарни неща, които трябва да спазваш. Примерно, да. Елементарните ти неща е, когато имаш ангажмент, трябва да го спазиш. Не може 3 дена преди представление ти да се откажеш. Това значи, че ти разваляш целият продукт, който е инвестирано... Проваляш 20, не 20, 50 души. Който още. Е инвестирано, да. Освен средства, хора, институции, журналисти, всякакъв ресурс от огромния екип, който занимава с теб, за да стане продукцията. Наясно съм, че ти разбираш от това нещо, защото това не го правя аз както преди години. Аз правих всичко. Аз имам 4 хореографа, режисьори, хора с костюми, които идват през ден да вземат размери за дадено представление, хора дизайнери, които се занимават с рекламата. Нали, това е огромен екип от хора, които се занимават. И когато един човек такъв неотговорен, а само ще вметне, че този човек е доста голям, да. Като години, не е 12 не, години. Не, от малките не, вече... Той не осъзнава, че това е огромен труд на хора. Което е... Жалко, защото момчето, което беше тази година абитуриент и стана, влезе в академията в Пловдив в хореография, той е от дом. Да. Той е от дом и ще кажа нещо. Той имаше мечта, и искаше... И докосна мечтата. Много трудно му беше, ако бъда честен, ние имахме изключително много разговори с него през тези 2 години на обучението му, за кандидатстването му. Той имаше учители, които му поехме финансово, той да по биология и география. Мисля, че може да го покажем. Аз съм извадила няколко снимки към колегата Тодор Царков тази сутрин. Мисля, че ще открие младия абитуриент. Има го на 1-2 снимки. Но всъщност можем да покажем и други снимки от живота в в петлите, от спектаклите на петлите. Ето това момче, което... Което е в ляво. Да, той е младия абитуриент. Ще го видим след малко и с костюма вече, щастлив, усмихнат. Но ето ги изпънатите звезди. Тук са моменти пък от... Обучителен семинар имахме. Да. Ние правим такива обучителни семинари много често. Това е от кой спектакъл? Пеем и танцуваме, за да не плачем. Мисля, че това един е в Адриана Бодевска в Бургас или в НДК. Да, един от първите. Това е легендата за Мама Руса и Змея. Красива картина. Ето го Кристиан отпреде. Същия, да. Който е прият в академията в Пловдив. Да. С изключително голяма помощ на много хора, съответно. Да, за подготовката, да. Защото имаше доста хора, които имаха много хора, които им помагаха, пък не стигнаха до никъде. Не, явно и неговия талант. Но виждаме наистина за какви красиви костюми. Виж само колко са стилни, ефектни. Ето тук едно от вашите пътувания, да. Които между другото с огромно удоволствие се приемат от децата и са изключително сплотяващи и мотивиращи. Ти винаги си подчертал колко са необходими тези пътувания, тези това те време прекарано заедно. Те сплотяват много отбора. Първо, второ, това лято, ако бъда честен, почти не сме спали цяло лято до 30 август. Турнета. Освен турнета, бяхме в един телевизионен формат, който скоро ще излезе. Отделно представянето на книгата ни, но лятото мина много динамично за групата. Обикаляхме цялото Черноморие, площадите бяха много така...
препълнени. Препълнени с хора, да. Доста, тъй като не знам защо, имам такова чувство, че когато лято пътуваме, първо това е много хубаво преживяване, второ, вече хората свикнаха с нас да начакат. И те не начакат. Да. Новото беше в тази година, че играхме и в нови градове, нови места. Доста, маршрута, да, доста добре се получиха. Хелой. Пак тук по Черноморието. Русо само... Кастро селото, да. А той предимно по Черноморието. Да, да, да. Опитваме се колко се може повече да разширявате. Да разширим, да. Но много трудно, защото има общини, за съжаление, които все още не наприемат. Но мисля, че с времето това ще стане. Много ми харесва в Царево да играем. Те имат страхотна сцена. Имат страхотна база, но там имам чувството, че самия град се смени, се промени. Изведнъж се промени града. Площадът е много хубав. Да, посрещат се много добре. Посрещат. Да. Имат страхотна лятна сцена, която са изградили. С такова удоволствие направихме този много спектакъл. Много се отвори наистина изключително много, да. Много. С събития, с фестивали също. Сравнение с общини, където дълги години така, едни и същи хора са на позиция. Там, не знам, мисля, че този кмет е за тук първи път. Нямаме право да, да говорим на, да, на политическа тема, не, но то е видно. Аз не говоря видно политически, аз казвам, че града наистина градове, е много променен. Да, изключително има градове, много които въпреки, че са богати, точно това имах предвид. Много, финансово са много богати, но култура няма. Няма така. Такъв културен живот, нали? Трудно няма да... Ей, в Приморско има много добър живот. Разбира се, Приморско, Поморие. Говоря Поморие, аз за други там богати. Несебър, Созопол, айде да не минава за... Да, в събота... В... Созопол, разбира се, Аполонията ги спасява. Това са така едни вметки само. Събота... В 2 часа избирката и събирането на новата група. Съответно, ние ще възстановим по-старите на спектакли, защото аз смятам скоро да направя поредица от представяне на всичките спектакли. И до края на октомври ние ще събираме, ще чакаме деца да дойдат в групата, защото предстоят нови спектакли, които просто седят и чакат. Да, вече да са заложени проектите. И се чака попълнението, т.е. хората, които, децата, които ще постъпят, ще бъдат подбирани конкретно за тези спектакли или просто какви са критериите, да. Значи критерия, дори това дете да не може да танцува, да, то трябва да е много отговорно. Да. Ако то е отговорно и родителите му също са отговорни и нямат претенция от това, че той трябва да е в залата и той трябва да си работи по представленията, нямаме никакви други критерии. Това е единствените критерии, които искаме и очакваме такива хора да дойдат в залата, защото с този тип хора се работи много лесно. И наистина може да направиш някаква продукция. Аз имах Християн, който е в Пловдив, в хореографското, той ни дойде много добър танцор. Но да, той стана много добър танцор. Той е 10 години в групата. Нали, за 10 години е преминал през много трудности, освен ежедневието си в дома, в училище. Той в групата също има много проблеми. Ние също сме стигали до спорене с него. Стигали сме от това, че той не иска примерно да играе конкретен танц. Нали, но това са нормални. Това са едно нормално ежедневие, което да, но има родители, които идват и казват, тук е салатата ми. Що не я платихте? И аз, нали... Или ролята, защо не я дадохте? Имаме и такива родители. Да, там няма как да стане. Смисъл, роли, кой ще танцува, как ще танцува, няма как да стане. Вътрешните работи на, не, на петлите да не се бъркат. Не, няма но, как да стане. Но от родителите наистина пък е хубаво да, да бъде осигурена тази отговорност, ангажираност, дисциплина на децата, ако искат нещо да постигнат наистина. Безспорно групата танцува, обикаля страшно много, ходи на много различни места, имаме доста участия през годините, през годината. Не се оплакваме от този вид на интерес от страна на медиите. Младежкият дом доста добре работим с целия екип на Младежкия дом. Да, имате чудесна база, да, подкрепят ви. Имаме общината страхотна... ви подкрепя много. Общината, безспорно. Общината е цяла година подкрепя. Безспорно и за книгата много помогнаха, за което изключително благодаря на целия екип на общината.
Имаме страхотна база за костюми, реквизит огромен. Цял склад имаме реквизит. Преди 10 години, ако се спомняш, нямахме абсолютно нищо. В момента имаме дори озвучителна система, която озвучаваме сами. Нашите си представления, защото ние пък искаме да затворим този тип цикъл, за да не плащаме на различни хора и фирми, защото средствата да влизат вътре и ние да инвестираме. Защото когато са вътре, ние можем да увеличим създаването на представлението да е много по-мащабно, което и това мечтата ми, нали? Аз преди години казах и повтарям да го казвам, че аз искам да обикалям стирове. И всичките спектакли да ги правя на площадите. Нали? Да. Мисля, че това ще стане. Аз съм на 30 и имам време. Имаш много време за тези тирове с нарисувани петлета или петел. Безспорно искам. Които с вашата запазена марка и тогава вече да обикаляте цялата страна. Въобще докосваш мечтата, нали така да нарече книгата си. Така е, да. Имаш много-много време, за да може, примерно след още 30 години, да напишеш какво? Да сграбчиш мечтата или да я хванеш мечтата? Ами не, ние, да аз докосваш. Ще кажа, че след две години ще излезе другата книга. Тя как се казва? Ми все още никой не знае. Да. Интересното е, че ние като надписахме първата книга, тогава научихме името. Да. Така че става. Ние правим втора книга, която ще разкаже за самата организация на по време на концерти, за самите деца. Там няма да говоря повече Тоест, за себе си. Зад колисите. Всичко зад Какво колисите. Какво става, нали, всичко... с една трупа, с едни артисти, за една сцена. Ще си говорим за успеха на Кристиян и не само на Кристиян, на Миро, на много, много Виктория, които... Миро от семейство, Кристиян и Виктория, Асен, това са деца от домове. Много, много, много варианти ще разкажа в книгата си как без никакъв лев децата стават за нещо. И те успяват реално. Аз много се радвам. Наистина много се радвам, че стигнахме до такъв процент от деца, които те са успели. Имаме дете, което вече е учител в детска градина. Завършил образованието си и в детска градина в Медиорник. Това дете беше едно от първите в петлите от дома. Дом, да, това подчертай, защото нали, някой ще каже, там голямо постижение, нали, учител в детска градина, за едно дете тръгнало от тези хора... в алията, когато беше дом за сираци, а не това точно модерно, така. Иновативно. Аз ще вметна нещо друго. Това е голямо постижение. На това дете никой не го е финансирал. Никой не се е грижил за него. Освен петлите. Да, петлите сме му помагали, но не сме помагали толкова много, колкото помагаме сега Вие не на Кристиян. С пари, да. Ами ние тогава... нямаме... Да, не, ние преди, когато това дете започваше да учи, нямаме никакви пари. Абсолютно именно. Никакви. В момента влизат някакви средства, но те не са толкова големи. За Кристиян баба му помогна Мисис Бургас 2018 Вирджиния. Тя е страхотен наш приятел. Тя изцяло направи целия бал на Кристиян. Но ние можем, имаме... Контактите, които помагаме. Но аз друго, за да привлечете друго се радвам. Такива... Радвам се, че този тип деца успява да следват мечтите си и ние леко да ги побутнем, те успяват. Това ще разказвам в книгите си, че наистина групата е помогнала на страшно много хора. И не само на деца от домове, и не само на деца от семейства, а на хора, които, примерно, имам случай една жена, която има 3 кучета в Бургас. Тя няма как да ги храни. Да. И помогнахте и. Ние помагаме. В смисъл, ние помогнахме. Ние помагаме. Помагате и да, постоянно. Вече мисля, че 2 години тази жена получава някаква помощ от нас. За не ги прогони на улицата. Ами да, защото в крайна сметка кучетата са нещо, което всички са, си играем с тях. Да, и когато обичаме. И когато и умръзнем, ние ги гоним страни. Да, често. То е едно детенце. Аз винаги съм казал, че това животно е едно дете и не само кучето. Това са едни страхотни душички. Но това ще разказвам в книгата си, следващата, която ще излезе 2 години на 15 години петлици. Чудесно. Да. Ами, имаш какво да разказваш определено, въпреки за твоите малко 30 години, но наистина огромен път извървян и труден и вече и с много постижения път. А именно, както казваш, най-голямата награда и най-голямото удовлетворение от тези, това е. От тези деца, да. Които са поели по своя път, на които живота, съдбата не е дала шанс, но ето те са го получили по някакъв да начин. Да видиш след себе си
хора, които са били с тебе заедно години наред и ти си им ги говорил... Да, отглеждал си говорил ги, си им, като цвете. Карал ми са, гонял си ги от училище на училище. Те да продължат пътя си, и то в много добра светлина. Това е най-важното. Нито парите, нито концертите, нищо не може да промени това, освен реализацията на този тип деца. Защото аз още преди години казах, че тези деца трябва да работят с деца от семейства, за да може те да почнат. Ми, те не знаеха как се хваща вилица и нож. Не, това, което моето семейство ме е научило преди години, това предавах и на моите деца. Безспорно, те в момента, те участваха, много голям процент от тях, участваха на книгата, идваха на репетициите. За концерта, за представянето на книгата, концерт-спектакъл. Тогава наистина разбрах, че доста от тях не само ме ценят, а ме обичат. И установих, че може да не се чувам въобще с тях през времето, когато не се виждам, не се чуваме, защото всеки е забързан в ежедневието си. Но когато направих Facebook група, за да ги поканя, 99% от децата бяха дошли, много малък процент от тях бяха извън Бургас, извън България, нямаха възможност. Наистина много се зарадвах. Изключително много ми стана приятно толкова много хора да се ангажират да дойдат. Изведнъж виждаш събрано така ме, делото на живота нещо. Си. Когато влязаха да работят с новите деца, те бяха учудени. Те бяха в шок. Самите деца едно време, Георгия, това ли е групата, смисъл? И те сами започнаха да им правят забележки. Те знаят какъв режим сме имали, колко строго всичко беше, как всичките работиха с такова огромно желание да постигнат нещо. Не беше само, че Георги иска. Там беше купно с целия екип искахме. И те като бяха в залата, казаха, това ли са теплици? Смисъл, да. И веднага почнаха правилата да връщат. И разбрах, че наистина те се прави. Бяха просто надъхани. Да. И за това завършваме пак в тази посока, че всъщност попълването на екипа на танцова формация Петлите, които търсят ново попълнение на 5 октомври Младежки културен център от 14 часа в изложбената зала. Приемат се деца от 5 до 16 годишна възраст. Тоест, казахме, че от малките, че по-малки ще търсиш, но по-големите също са добре дошли. Абсолютно. Аз тук мога да кажа, че освен народни танци, Петлите правят много други различни стилови, зависи от представленията. Точно. Така че няма да работят само народни танци. Да, хубаво е да ги знаят. Можем още веднъж да пуснем снимките, които сме извадили, защото там се вижда наистина какво разнообразие от проекти, разнообразие от костюми, разнообразие от спектакли, които се поставят. Но всъщност, гледайки снимките, пак, Георги, да завършим с това, че всъщност започваш с една среща, в която ти ще разговаряш много сериозно първо с родителите и децата. И ще започнеш с това. Не с таланта, не с дарбите, не колко са им дълги краката, абсолютно. Не колко са високи, не колко са гъвкави. Абсолютно. А с това, колко са отдадени, колко искат да правят танци, изкуство, да са на сцената. Ето ги, виждаме ги, ето такива деца очакваш. Абсолютно. Отдадени. Абсолютно. Ето, виждаме ги тук абитурент, през годините. Аз познавам някой от тях. Ето го вашия абитурент. Още от дългогодишните така участници на сцената с тези пътувания, които ги очакват да бъдат отдадени на това, което правят. Това ще бъде основното, което ще очакваш от тях в началото. Едва след това ще дойдат тренировките, репетициите, разговорите и... И така. Няма начин. Трябва да има нови попълнения и трябва да се работи. Колко хора ще могат да постъпят или в началото без ограничения и после без ограничения, защото знаем, ще че се намесят нещата. Ще... Да. Много от тях ще има... С това завършваме, Георги. Само да споменем накрая, че подготвяш още веднъж среща с своите читатели и фенове, по-конкретно на книгата «Да докоснеш мечтата». Кога ще бъде тя? На 21 ноември. Това е рожден ден на Петлите в зала ДНА. Нещото ново, което за първи път тук ще го кажа, защото никой не знае.
спектакъл ще бъде на живо с оркестър, с бенд, който бенд ще свири всичко на живо. Освен актьорите, освен танците, освен гостите, ще има жив бенд, който в момента... На сцената. Да, да, да. Който в момента работи по музиката. Е, наистина е още една изненада от твоя страна. Абсолютно. Нещо ново, винаги привнасяш по нещо ново към своите проекти. Това е за сега. И звучат съвсем различно. О, да. Но това е идеята. До тогава, казваш, има време, може още неща. Има още неща, но няма да ги издам. Да. Може би ще ги издам последните 10 дена преди представлението. Вече, гостите, които ще участват. Добре, отново ще разговаряме. Така че в понеделник пожелавам ти много успешна седмица. Благодаря много и на вас. Ти си много натоварен, много работиш. И ние така работим виждам, много. Виждам. Така че започваме новата работна седмица, да бъде ползотворна и успешна. Това пожелаваме и на нашите зрители. Бъдете с нас и утре в 8 с утрешния блог. Гледайте и новините на канал 0 на всеки 2 часа, а по радио Мая на всеки час. Довиждане, до утре в 8. Довиждане. Thank you.